Здравейте, уважаеми зрители! Минути след срещата ЦСКА Базел, или както се още каже ЦСКА София Базел. Така, да не издребняваме. Поредна победа в Европа над авторитетен съперник. 1-0. Добра предина, обаче всичко ще бъде решено, разбира се, в Швейцария. Има още един матч. Футбол е такава игра, че при нея всичко е непредсказуемо. Много се ще го показват, както у нас, така и в Европа. Иначе, относно днешния матч, стегната, дисциплинирана, добре организирана игра на армейците. Ако трябва да се отличава някой, бих казал, това е отборният дух, защото всеки се стараеше да спазва указанията на Саша Илич. Всеки си беше на мястото, на няколко пъти защита се пропука, в интерес на истината. Но в първия път Босато се намеси много добре. Във втория Матай застана на пътя на топката и такава опасности бяха ликвидирани. Иначе армейците създадаха и няколко добри положения още през първата част, където можеха да отбележат. Не стана. През втората една добра комбинация между Турицов и Гарсес. Остро центриране и автогол. Един гол предина. При други обстоятелства и в минали години тази предина би била доста по-надежна, но сега вече правилото за гол на чужд терен не важи. Така че всичко, пак казвам, остава да се реши в Швейцария. Не искам и сега да се завръщам отново към темата с публиката, но мисля, че на този матч, в тази вечер, августовска, при такъв интересен двубой, можеше да дойдат повече хора на стадион Васил Левски. Сектор Г беше полупразен, за голямо съжаление. Двата сектора А и В беше пълен. Б беше празен по обясними причини. И поне 20-25 хиляди души прилягаше да дойдат на тази среща. За съжаление, посещеността беше 12, 13, 14, не знам толкова колко ще бъдат официално обявени. Отново бойкот на част от червената публика. Но така или иначе отбора продължава своя ход. Позитивни така нюанси в играта на червените. Видно е, че под ръководството на Саша Илич отбора прогресира. Макар че в вътрешния шампионат така самите игри са колебливи. Това в момента не е толкова важно. Важното е, че в Европа успява да се стабилизира, успява да прогресира и остава една среща да бъде изиграна в Швейцария, в град Базел, където само преди две години беше отстранен същия отбор с резултат 3-1, но времената не са същите, въпреки че две години не са много, както не са много, така не са и малко. От тогавашния отбор на Базел има 4 или 5 човека останали, от тогавашния отбор на ЦСКА в състава има останали 6 души. И така, остава една седмица да видим дали за трети пореден път отборът ще успее да пробие в груповата фаза на Лигата конференциите, което освен нали, доста престиж за отбора и за българския футбол, бих казал, е немалка степен е и финансовия въпрос. Ще трябват доста солидни приходи. Само около 3 милиона евро директно от фондовете на Европа, след това от участието в групата има телевизионни права, рекламни, спонсорски договори, продажба на билети и така нататък. Сумата може да набъбне доста значително. За миналата година общата сума, която от участието се говоря в Лигата на конференциите, общо сумарно достигна около 9 милиона лева, което се равнява всъщност на един доста добър трансфер на футболист за нашите мащаби. И това е за днес. Поздравления за червените, поздравления за това, което върши и Саша Илич, но това е само първата част, първото полувреме, да го кажем, от общия двубой, който след една седмица ще бъде решен окончателно. Ако Васил иска нещо да добави, да добави. Какво да добавя? Ако трябва по някакъв начин да се анализира играта, струва ми се, че ако в българското първенство издиваме такъв матч, ще усилим с земята. Направим впечатление, че и двата отбора заложиха изцяло на директен футбол. И когато футболистите на ЦСКА София свалиха топката на земята, колкото пъти я свалиха, толкова пъти защитата на база общо взето не знаеш къде се намира. Много аланкати отзад. Това вече е изцяло до анализи на спортно-техническия щаб на ЦСКА София. Казвам само, че това ми е направо впечатлението. Получих се, че заложиха на толкова директен футбол и ЦСКА София, докато за база се очакваше. Предварителните прогнози бяха, че всъщност то не е прогнози, а хора, които са наблюдавали играта на база, че новия наставник залагаме на такъв тип футбол директен, докато за ЦСКА София наистина се очудиха.
Ами, просто се опиташе в този матч, предполагам, или че да изненада по някакъв начин съперника, но действително тези по-скоро извиртени топки често бяха овладявани. Общо взето ми заприлича на едно време, като деца играехме на една игра от врата на врата да си я ритаме и да вкарваме два удара. Да. Два удара и три удара, как беше? Или един удар? Нещо такова. Не, не един. Зависи. Два удара май беше, два удара. Две докосвания до топка. Дали, два удара го наричаме ние сега. По мое време, по твое време не знам, ти си по-младо момче. В един момент нещо такова ми заприлича този матч. Затова казвам, че ако беше от българското първенство, имаше да се пишете ни фермани, че топката е плачева. Ами топката е плачева, не плачева. В крайна сметка, това е матч от евротурнирите, гледа се крайния победител. И гола също дойде от комбинация, която беше извършена по земя. Видно е, че швейцарите са доста тромави, особено в защита. И тук съм съгласен с теб, че когато топката беше свалена и се търсиха така по-технични и комбинативни отигравания на скорост, тя просто увисваше. Това се видя и през първото. Едно двойно подаване между Турицев и Гарсес и гол. Автогол, ма гол. Няма значение, влязе топката в мрежата. Но не бива да бъдат подценявани, защото с така здрав силен отбор имат няколко единици не лоши. Въпросът е вече как се подходи. В предвидни моменти имах чувство, че за първ път се виждат на терена футболистите. Еми, сега ясно, но отбора играе толкова, колкото му позволи и съперника, нали така? И аз мисля, че в този контекст трябва да ги поздравим червените, че играха дисциплинирано, бориха се до последно и успяха да вземат първия рунд. Сега вече какво ще бъде в следващия матч, можем само да гадаем. Той не е толкова далеч, една седмица остава. И да видим какво ще се случи. А иначе, още веднъж аз искам да апелирам, стига с това разделение. Никой не печели от него. Скоро не го беше казал. Ще продължавам да го казвам, докато го има. Ако трябва да ми се спари езика отговорене. Стига с това разделение.